Как ще стане тази работа? Някак. Едно време ставаше работа, ама жените няма. Не мога да заседнем тук на беседка, да нагледат всичките. Ще не помислят за околица. Спокойно, Всичко е измислено. Спасков днеска заминава за 10 дена на село при майка си. Завлече и Георги. И билата паднала и си навехнала копитото. И сега Спаска ще я гледа. Ще се опука. Ти като погледнеш напред, като даваш на само. Ako nešto preći da minamo? Дай по-разко. Казах му. Upitna je. И за той аз съм топ. Точно в момента, точното място.